Започнем си много интересен сайт, който е за всички от вас, които обичат да четат книги. Както казах, в зимните месеци имаме повече свободно време за различни активности на закрито и затова сега е момента да прочетем някаква книга. Да, обаче не знаем какво да четем и затова на помощ идва Project Alexandria. Нека да видим как действа този сайт. Примерно, потърсете вашето любимо заглавие и след като ви излезе ще ви се покажат книги, които са подобни по някакъв начин с него. За всяка книга има кратко описание, по което може да се ориентирате дали ще ви хареса. Може да екстенвате графиката колкото си искате, докато намерите това, което ви се чете. Project Alexandria разполага с информация за над 1 милион заглавия, така че не се съмнявам, че ще откриете там следващата си любима книга. TestDive пък е подобен сайт за тези от вас, които не си падат по четенето, а предпочитат да гледат филми, предавания или да играят игрички. Просто въведете заглавието нещо, което ви харесва и сайтът ще ви покаже подобни заглавия в съответната категория. Medeon Adventure Machine. Ако пък винаги сте искали да композирате електронна музика, но нямате никакъв талант, Medeon Adventure Machine е сайта, с който може да се забавлявате. Като влезете в този сайт ще ви излезе графика с 3 цвята. Тъмносинята част са ви битовете, светло-синята вокали, а червената мелодия. Може да миксирате тези компоненти както си поискате и така да композирате едно много интересно парче. Have fun! Ако пък искате да използвате свободното си време за да научите някой нов скил, непременно посетете Udemy. В този сайт има уроци за всичко, за което се седите. Може да научите чужд език, да се научите да свирите на музикален инструмент, на програмиране или пък да намерите уроци, които ще ви помогнат в сферите като бизнес, дизайн или какво ли още не. Ако пък сте добър в нещо, може дори да станете преподавател в сайта и да направите уроци, с които да изкарвате пари. Като стана въпрос за пари, разбира се, уроците, които ще откриете в този сайт са платени, но не са много скъпи. А пък и парите, които сте инвестирали в това да научите нещо, си заслужават. Ето ви няколко готини, полезни и забавни приложения, които ще ви свършат работа. Започваме с приложението за всички от вас, които си правите по 20 селфита, които после качвате по социалните мрежи. Това е приложението Facetune 2. Този ап е специализиран в това да идентифицира различни части на лицето в една снимка и с няколко доста мощни и лесни за ползване инструмента да оправи несъвършенства. Това приложение доста умело успява дори да създаде 3D меш на вашето лице и така дори да промените осветлението на снимката и дори да си направите по-широка усмивка. Едно перфектно приложение за всички от вас, които сте пристрастени към социалните мрежи. Второто приложение е за вас меломани и то се нарича Spotify. Повечето от вас сигурно знаят за това приложение, но все пак то трябва да бъде споменато, защото това без съмнение е най-добрият ап за намиране и слушане на музика. Много лесен за използване, като без проблеми намирате това, което ви се слуша, създавате плейлисти и слушате любимата си музика и всичко това го правите онлайн, без дори да се налага да сваляте парчетата на телефона си. Приложението също ви позволява да сортирате музиката си по жанр, изпълнител, както и да свържете Spotify с вашия Facebook акаунт и така да споделяте музика с вашите приятели. Хубавото на това приложение е, че има и десктоп версия и така ще разполагате с вашата музика на всичките ви устройства. Общо взето много удобно приложение за всички от вас, които обичат музиката и постоянно слушат така на телефона си. Следващото приложение се нарича Evernote и то е подходящо за вас, ако сте разсеяни и хаотични като мен и имате нужда от апликация, която да ви помогне да бъдете по-организирани и да ви помогне да си водите бележки по един оптимален начин. Необщо казано, Evernote е приложение за водене на записки, но го прави по един доста добър начин. То ви дава възможност да записвате аудио, да съхранявате снимки във вашите бележки, както и да архивирате документи и уеб страници. Всичко това се синхронизира на всички ваши устройства, като има възможност да слагате лейбъли и тагове на вашите бележки и след това да са достъпни за вас навсякъде и по всяко време чрез клауд система. Така че ако имате нужда от малко повече ред в живота си, Evernote е приложението за вас. Пътувате ли често с градския транспорт? Случвало ли ви се да сте в някоя точка на града и да не знаете как да се приберете чрез градски транспорт? Приложението Moovit би ви било полезно, ако е така. Това е апликация, която ви показва маршрут и как да стигнете до желаното място, използвайки обществен транспорт. То ви казва къде е най-близката спирка до вас и оптималния маршрут, за да се придвижите през града. Това приложение би ви било много полезно и ако пътувате извън страната и се намирате в град, който не познавате. Само введете мястото, до което искате да стигнете и Moovit ще ви насочи към правилния транспорт. Приложението има информация за над 1200 града по света, както и по-големите такива в България. Ако пък предпочитате да се движите с таксита в града, газари такива, TaxiMe е приложението за вас. Защото то по най-бързия начин ще ви намери такси близо до вас, което дори може да проследите в реално време. Идеята на това приложение е, че не само ще ви намери такси бързо, а и таксито, което дойде да ви вземе, ще е висок рейтинг от потребителите на това приложение. Еми, вече може да влизате спокойно в App Store и да теглите приложенията, но преди това харесате страницата в Facebook, абонирайте се за канала, харесате това видео, ако ви е харесало, да, ако не ви е харесало, не го харесвайте или пък дайте палец надолу. Ще се видим следващия път и до скоро!